Днес е празника на Света Ана. Честит имен ден на всички именици. Да сте живи и здрави. Ани, обичам те! Браво! Ани! Ани! Честити от мен! Също така, даже малко повече. Зоек! Оня ден попаднах на ПТП. Верно? Да. Всички ли са добре? Всички са добре. Гледай! Значи, това е официален протокол на КАТ. Прочити какво пише в графа участници в ПТП-то. Прочити. Така, участник едно, автомобил, японски автомобил. Японски автомобил. Участник две. Перални немско производство. Е, какво е това? Сега веднага ти обяснявам. Според мен, вероятно при изпреварване, пералнята вместо мигач е пуснала центрофугата и е станала мазка. Разбрах. За... Аз в последно време пералните гледам, че не дават мигач. Не, не мога. Да. И за това сега колата ще бъде наказана от София до Черпан да кара по капли, а пералната три дни на котлен камък. Между другото, аз всяка струя закусвам котлен камък. Намазвам две дни с котлен камък и през деня съм на 6.